Красива двойка, нали? Разкош. Мъжки и вечест гущер. Доста питболест той. Добро утро, приятели! Днес отново съм в гората. Естествено, там е втория ми дом. И днес съм за гаджета, за булки. За булки, Весето ще ма би. Оператора, че с камерата по главата много лошо. Много лошо, брат. Сега е момента за тези гъби. Те растат на пролет и са ми корезни гъби. Те са в симбиотични взаимоотношения с дъбовете. Около мен в момента обаче това са габарови храсталаци, но има и дъб. Те влизат в такива взаимоотношения, живеят заедно с дръвчето под земята и му дават минерални вещества, а ето го дъбчето. А то, дъбчето, пък им дава продукти на фотосинтезата, захари. Много гъби са такива полезни, те са интернета в гората. Също чрез тях дървета се комуникират. Микоризните гъби провеждат по мицела както хранителни вещества, така доказано е и информация, и дърветата могат да се комуникират едно с друго чрез микоризните гъби. Вижте каква разкошна пролет с мащерки, меришена мащерка, както казват в някои краища на България. И търсим. Търсим ги. Трябва да търсим до дъбовете. Но тук е габър само. Тук е само габър. Гаджето. Ето я, страхотна. Аманита, рот аманита е това. Аманита Цезарея или Цезарова гъба. Защо? Защото не че е толкова невероятно вкусна и самия... Тя пак е вкусна гъба, прощавай гъбки, че го казвам. Тя е хрупкава, с особен вкус, леко плодов даже на моменти, но тя е такава, че няма двойници. Цезар се е страхувал да не го отровят и затова е ядял само тези гъби, които нямат двойник. Единствен двойник на булката е червената мухоморка, която не е отровна гъба. Тя е психоактивна гъба, за която също искам да направя видео в нейния сезон есента и да ви покажа колко интересна гъба е. Сега си извадя новчето и да отрежа гъбката. И естествено шегите с гъбата булка заради името ѝ са банални и плоски. Но не се сдържах и аз. Пънчето е ядливо, така че можете да го ете. Вижте отдолу цвета на гъбата. Какъв е жълт? Това е много характерно. Има между другото от рота аманита, знаете, смъртоносно отровни гъби, като зелената и бялата мухоморка, които са изключително токсични и опасни и смъртоносни, убиват човек за много кратко време. Интересен разнороден род, в който има и, както казах, психоактивни и страхотни ядливи гъби. Има още един вид от рота аманита, който също може да се събира и да се консумира. Защо отрязах гъбката, а не я отчупих? Сега повечето мнения са различни и аз съм съгласен, че когато се отчупи гъбата, няма проблеми за това, че мицела е дълбоко в земята, няма да умре, но защо ги режа? От една страна гъбката е по-чиста, нали? Чисто егоистично, гъбката е чиста и няма пръст по нея, камъчета. От друга гледна точка е нещо, което съм наблюдавал при много видове, защото това е изследване, на което се оповават хората, които казват, че няма проблем да се отчупа върху един вид. То е дългогодишно, да, и много хубаво стойностно изследване върху един вид. Когато гъбката започне да отмира или пънчето е отрязано, гъбните хифи го покриват и всъщност се нахранват с остатъка от пънчето, или ако е цялата гъбка, те пак се го изяждат. Това е на принципа на нападалата шума в гората, как на есен дърветата се самонаторяват с листата. По същия начин гъбката си изяжда това, частта от пънчето, която оставаме тук. Друго полезно нещо, което е, от тук се сипят спори. И всъщност ние помагаме на гъбата, като я оберем, да разнесем спорите ѝ, но тук също има нападали спори.
И тези спори все пак до някъде се разпространяват. Това го правя с сърнелите, защото тяхното пънче е по-жилово и много рядко може да се яде, ако е много млада гъбата. Отрязвам го по-високо и то цялото е обсипано с спори. И те се разпространяват тия спори. Ако ги наблюдавате под микроскоп, това са милиарди, милиарди миниатюрни спорички, които остават тук все пак и малко или много продължава функцията на плодното тяло да съществува. Затова предпочитам да ги режа, а пък и самото чувство от отрязването на гъбката носи голямо удоволствие. Защо се казва булка? Може би всички го знаете, които гледате това видео. Ето тези... тази обвивка на гъбката в началото я покрива цялата. Има си естествено термин в микологията и прилича на яйце в началото. Бяло, ако го срежете, много интересно при срез. И за това се казва булка, сякаш е обвита с бул, както булките са в бяло. На този дънер са пораснали едни много симпатични. Или са от род Pleurotus, братовчери на кладниците, или близки до тях. Имат мъхче, ще кажат колегите. Ето вижте как е гъбката отдолу, мъхести отгоре. Срещал съм ги някъде в литературата, но сега не мога да сетя вида, но са разкошни. Тази гъбка, която откъснахме, сега ще разпръснем спорите, за да се отблагодарим на тях. Хубави дърворазрушаващи гъбки. И ето тук отново мирише на мащерка и ще не мога да се въздържа, ще набера малко. Защо? Защо така? Защо така казвам? Защото част от моите корени, една четвърт съм от района Перник, от Даскалово и затова там пък като отида винаги са ме базикали за мекия източен говор от Стара Загора. Поздрави на моите роднини Чичо Милчо и Леля Маргарита и на братовчетките ми на Силвито и Весито, ако гледат това видео. Берейки мащерка им пращам здраве от планината и много поздрави. Тук има някаква гъба, която е сега на бол. Дали не е, дали не е Аманита Цезария? Да видим. Не. Не, я да видим какво е. Тя е леко отчупена даже. А, манатарка! Разкошна! Разкошна гъбка! Дъбла манатарка! Тя също е в микориза. С дъбчетата. Ето, тя беше счупена, нали, не е инцидентно, а я откъсвам, т.е. я вземам така. Интересно как. Пънчето сигурно също е ядливо, тя е доста, не сигурно, а е ядливо. Дъбовата манатарка. Разкошно, да но не бъркам вида, те са два вида по това време да ме прощават, нали, ултра-мега габарите и миколозите. Но аз като един консуматор, знам, че това е разкошна гъбка за пържене. Едно интересно растение ви показвам и даже си бера от него. Това е пелинът абсент или артемизия абсинциум. Съставка на питието абсент, което има интересни психоактивни свойства, но е и много полезно. Това е растение, което се използва за... Това не е обикновения пелин, нали, пак казвам, не този, който се слага в виното. Този е доста горчив, най-горчивият. И помага много срещу грипни заболявания, ако можете да сдъвчите, примерно листо, за възпаление на гърлото. Също действа много добре против вътрешни паразити. Примерно с Весито, като бяхме в тропиците в Уганда, си носихме точно сух такъв пелин, абсент, и всеки ден по една лъжичка сме приемали природно средство против различни паразити и зарази. Изключително ценно растение. Също при болки в гърлото, аз имам лоличка и обичам да пуша такива билки. Може да се пуши, да се инхалира пелинът. Много ценна трева. Изключително съм благодарен, че съществува. Артемизия абсинциум. Търся пъстър смок под мизериите. Тук обаче намирам само плячки. Поздравяйте, Илия си ги знае. Мъжки и вече с гущер. Охо-хо, хъплив мъжки и вече с гущер.
доста пит болести той. Айде го ще бегай. Ето тук сред тези пак отпадъци в това разрушено място намерих едно геконче, вид който не съм показвал до сега, вид който не съм показвал до сега в канала. Балкански гекон, преди се считаше, че само един в България, той се изсрещаше само един, но сега се установиха още два вида инвазивни. Единият даже от Югоизточна Европа, от Испания, другия е такъв инвазивен, който произхожда от Средиземноморието. Но това е заради глобалното затопляне на климата. Страхотни гущерчета, за които искам да направя отделно видео и да ви дам повече информация за тях, защото те често живеят в човешките жилища. И няма, да ви покажа, че няма нищо страшно, само полезни неща от тях и да си ги пазим и да им се радваме. Този е доста тъмен, те могат и да си променят, могат да си променят цвета. Съвсем леко, не като хамелеоните.